Днес почитаме светия Атанаси Велики, който е роден през 295-та в Александрия. Почитаме го заедно с архиепископ Кирил. Двамата спасили християнството от арианството и несторианството. Имен ден празнуват Атанас, Атанаска, Тина, Тинка, Таню, Таска и производни от старогръцкото Атанасиус, съзначение безсмъртен. Според народните вярвания, Атанасов ден бележи средата на зимата и след него тя си отива. това на места се нарича и среди зима. Светецът е покровител на снеговете и ледовете през зимата и на този ден отива в планината, сваля дебелия кожух и облича куприна на риза и се провиква. Иди си зимо, идва и лято. Светията нас се смята за брат на светия Антон. Двамата са представени в преданията като ковачи. Смята усъчената Насов ден се ражда чумата. За това жените правили медени питки и ги раздавали, за да я умилостивят. В българските народни вярвания светецът е представен като голям мъж с кълпак. Яхно своя кон, обикалящ селата, за да ги пази от болести и демони. В някои райони на България са запалени огньове. Хората посрещат изгръва на Атанасов ден. Това са последните дни, в които се пеят песни за любов и женитба от муми и ергени. На места на Атанасов ден се правят общо селски курбани, за да не се разболяват хората. Характерни са и лични курбани, с които се умилостивява светеца, за да излекува тежка болест и страшно премеждие. Традиционно на трапезата на Танасов ден присъства питка с мед, пълнена кокошка, пиле с и най-вече свинско с